Благодаря ви, че уважихте днешната пресконференция, която аз, Боряна Йотова и Тодор Йотов искаме да ви представим с цел да алармираме българската общественост за един феномен, който според нас се базира на най-мащабната псевдонаучна фалшификация на българското и европейското историческо и археологическо наследство през последните 20 години. Ще изнесеме конкретни факти по отношение на това твърдение, както и защо смятаме, че в момента е верният и необходим момент българската общественост да бъде алармирана. Какъв е поводът? Поводът е нарастващата пропаганда на базата на тези, както ще видим, манипулирани артефакти в така наречения фестивал Тракийски мистерии, който се пропагандира като възстановяващ древното българско наследство на базата на тези находки, които подробно ще разгледаме днес. Смятаме, че този феномен придобива доста голяма общественост и поради това считаме за наш дълг да изнесеме фактите, които днес сме подготвили. Това е наш дълг, трябва да го кажа от самото начало, и защото макар и неволно, макар и за кратко, сме се участвали в това. И аз лично смятам, че като минимум трябва да кажа това, което съм намерила в последствие, за да алармирам българската общественост, както и заради приятелите си, които неволно все още подпомагат това. Как желаем да протече събитието днес? В първата част ще ви предложим доказателствен материал по отношение на фалшифицирани и манипулирани исторически и археологически находки и примери за пренос на фалшифицираните текстове на тези артефакти в театрално-музикалните форми, които се представят чрез фестивал Тракийски мистерии. Това ще ни отнема около 20 минути. Втората част ще бъде каква е целта на цялото това нещо. Около 10 минути ще оставим 30 минути за въпроси и отговори. Искам да направя още една бележка, преди да премина към същността. Ние тук разглеждаме книгите, познати на българската общественост под названието Тракийското писмо декодирано, части от 1 до 5, както и Тракийските хроники и Тракийските послания. В Тракийските хроники и Тракийските послания има текстове от светите писания, които естествено ние приемаме. Ние обаче категорично се разграничаваме от достоверността на всички останали текстове и ще покажем защо. Също така в Тракийското писмо декодирано от 1 до 5 са представени множество неолитни артефакти, много от които ще разгледаме днес. Там има една хипотеза, с която ние сме съгласни и аз държа да го подчертая. Това е хипотезата, че още от времето на неолита на територията на Източна Европа е имало определено дълбоко богопознание. С това ние сме съгласни. Това, с което не сме съгласни, са последващите трактовки на тези артефакти и конкретиката на тяхното разчитане, както и методологията, която стои зад това разчитане и последващото използване на разчитането на тези артефакти за заблудителни цели, с цел подмяна на нашата историческа действителност. С това ние не сме съгласни. Започвам с фактологията. Първо, 3 части има тази секция. Недостоверен превод на тракийски надписи чрез коптски бухарски език с цел обявяване езика на бухарските коптски християни за произхождащ от тракийски. Първо, езика на бухарските коптски християни всъщност възниква с адвента на християнството, развива се от 1 до 4 век. Няма нищо общо с тракийския. Хипотезата на Гайд за произход от тракийския се базира на 3 артефакта, първият от който е пръстенът от Езерово. Този пръстен е добре изследван от редица изследователи, първият от който е Владимир Георгиев в 1957 година публикува своята транскрипция на пръстена. Тази транскрипция е потвърдена от всички останали изследователи след това. Това, което Гайд прави, както може да забележите на илюстрацията, с черно са отбелязани коректните транскрипции на определени букви.
Някои са отбелязани, за да може да различите начина на изписване, например, между А и Д. С червено са дадени транскрипциите според гайд. Многократно е заменяна буква З с И, което е абсолютно недопустимо от лингвистична гледна точка. М е заменено с Н, П е също заменено с Н, А е заменено с Д. Тази транскрипция, тези грешки в транскрипцията правят естествено превода абсолютно невъзможен по предложения начин, но искам да поясня, че дори да приемеме тази транскрипция дадена от гайд, превода през бухарски е невалиден. Аз се занимавам с изучаване на бухарски език от вече 7 години, но не трябват 7 години, за да бъде, за съжаление, потвърдено това нещо. Тук даваме малък пример от думите, които не съществуват въобще в този вид в бухарски език. Подобна е ситуацията и при втория артефакт, надписът от Кьолмен, където виждаме манипулация на снимковия материал с цел промяна на букви. Например, тук ясно видимата буква Б в оригиналната снимка, чрез изсветляване на снимката в техните издания, конкретно това от англоязичното им издание в Amazon Kindle, тя се замъглява, за да се направи на П. Също така виждаме в друга част от надписа нееднократно, неконсистентно транскрибиране на символи. Да ви дам пример. Например, първата стрелка, обърната срещу посоката на изписване, първо е транскрибирана като Y, после същата е транскрибирана като D. Стрелка, триъгълниче сочещо надясно, веднъж е транскрибирано като R, друг път е транскрибирано като R. Това са десетки такива неконсистентности, които са замаскирани отново чрез ниско качество печат в специално българските им издания. Дори да приемем тази транскрипция, отново е налице невъзможност надписа да бъде преведен през бухарски, тъй като повечето от тези думи не съществуват. Тук сме изнесли само 2, но всичко това е подробно описано в приложение към нашата разработка. Счетохме, че е важно да има описано подробно всичко това, което сега аз вкратце споменавам. Третия надпис е надписът от цар Мидас. Виждаме подобни злоупотреби. Многократно Ф е заменяно с Б, въпреки че в надписа съществува ясно различимо Б. Може да го видите на втория ред в началото, където пише баба. Това е отче на редица древни езици. Но след това в надписа има редица Ф-та, които авторът просто заменя с Б. Също така буквата Г, която се вижда в средата на първия надпис, един път е транскрибирана като това, което бихме разпознали като Y днешно, друг път е транскрибирано като Г. Дори и така съществуват само 3 думи от предложените реално в бухарски език. Само 3 думи и няколко предлога. Какъв е резултата от това? Резултата от това е, че тракийските надписи, които гайд предлагат като обосновка за своето твърдение, че бухарският език произлиза от тракийски, са неоснователни. И трите. Като статистика аз мога да ви кажа, че по принцип никоя хипотеза не се приема на 3 подобен вид наблюдения. В смисъл 3 е твърде малко число. Втората ни секция е манипулиран археологически материал. Чрез споменатите книги, тракийското писмо декодирано 1 до 5, тракийските послания и тракийските хроники се настанява така наречения Орфеев завет, който се състои от 3 плочки. В този Орфеев завет 2 пъти се споменава, в 2 от плочките се споменава духовното първенство на Тракия. Аз нямам против това, че Тракия като цивилизация вероятно е донесла изключително много за разгръщането на европейската цивилизация. Имам против обаче да се спекулира с тази истина и тя да бъде псевдодоказвана чрез подменени факти и манипулиран археологически материал. Интересното в тези преводи е, че в този Орфеев завет всъщност за пръв път се прокрадва идеята за Бог, който е Бог на траките,
който ще воюва за тях, ако те му принасят достойни дарове. Какви обаче? Духовни, разбира се, това не може да го пропуснем, защото иначе няма да хване декиш. И материални дарове, и това е подчертано. В тази плочка, която виждате тук, в десния долен сегмент, по-горния иероглиф, е преведен от Стефан Гайд като олтар за материални приноси специфично. Такъв иероглиф, включително според стилистиката дадена от Гайд, не съществува в никой речник на древния египетски. Което обаче е по-съществено за целите днес. Тук е налице умишлена манипулация на археологическите находки. Разликите с просто око не се виждат толкова бързо, може би затова и аз самата не съм ги виждала години наред. Но това е оригинала. Така е представен оригинала в тракийското писмо декодирано. Ако се загледате, вие ще видите, че всъщност има манипулации, това е в цветната версия на Amazon Kindle, които са оградени. Тоест, елипсите, които са в края, са замаскирани като полукръгчета. В лявата горна част е изгъната допълнително линията, в лявата долна част е поставена наклонена черта, която да съедини двете хоризонтални, а чертичката, която е всъщност присъстваща в оригинала, в това, което най-много прилича на лък, е изтрита. Защо се прави всичко това? Всичко това се прави, за да наподобят тези символи повече египетски символи и за да може авторът на тракийското писмо декодирано да разчете, така както той желае, съответния артефакт чрез египетска иероглифика, нещо, което се пропагандира като методът Гайд. Това са умишлени манипулации на археологическия материал. Аз съм проверяла в интернет и няма данни за подобна манипулация, присъстваща в интернет пространството преди издаването на тракийското писмо декодирано. И както споменах, това се превежда последния начин. Аз искам да подчертая тук уклона към материални приноси, които ще видим след малко, се разгръщат в редица прочити от двамата автори Стефан и Цветан Гайд. Следващия пример е от Съд на дъно, който е представен от епохата на неолита, който е представен в тракийското писмо декодирано 5-та част, за която Цветан Гайд твърди, че разчита множество артефакти чрез огамно писмо и бухарски език. Огамното писмо е резково писмо и той това, което прави, е да твърди, че тези чертички, които виждате в долната част на снимката, са всъщност надпис на огам, само че за да го разчете, може би тук се забелязва по-ясно, той прибавя редица несъществуващи чертички, така че да напасне това, което иска този артефакт да изкаже. Артефакта, според Цветан Гайд, означава познайте какво, дай приноси. Третия артефакт, на който искам да ви обърна внимание, това е група от 3 артефакта, с които Цветан Гайд твърди, отново чрез огамно писмо, че възстановява Адамовите заповеди, извинявам се. Както виждате, отново е на лице прибавяне на произволен брой чертички, игнориране на други. И този един от 3 такива артефакта е преведен като Ан-Ох, или тъй като Ан-Ох е преведен и конкретно според тракийското писмо декодирано 5 не наранявай. Само че в бухарски език всъщност частицата Ан, когато седи пред определена дума, означава велик или велико. За да означава отрицание, частицата Ан трябва да стои зад съответната дума. Тоест, лъжане на бухарски език би означавало това, което ние ще
ще кажем като не лъжа. А пък не лъжа на бухарски език означава велико лъжа. Значи, всъщност, може би не добре познавайки бухарски език и така отгоре преглеждайки речници, е даден този превод според Цветан Гайд, но реално погледнато, ако ние приемеме неговата неговата огамна транскрипция, която е крайно спорна, то тогава превода му трябва да означава много наранявай или велико наранявай, по-точно велико наранявай. Защо го казвам това? Това го казвам, защото има редица неща в тези книги, които показват дори недостатъчно сериозното отношение към твърденията, които вътре се правят. Една арогантност, че всичко ти е позволено. И отбелязвам това, и че никой няма да те разобличи. Че всичко ти е позволено и това ще мине и няма да бъдеш разобличен. Отбелязвам това нещо, защото аз нося голяма вина. Аз съм била част от това нещо. Аз съм му вярвала дълго време. И ако има едно нещо, което поне малко да ме извини, то е това, че може би като повечето почтени хора, аз не съм предполагала, че може да съществува такава крупна фалшификация и да се прави толкова безапелационно и толкова арогантно. И именно заради това аз заставам днес тук, заедно с моя съпруг, ние сме семейство, и искам да алармирам чрез вас българската общественост за това какво се случва, колко е ерозирана основата на всичко това и в същото време каква масовост придобива. Резултатът от тази част, неолитните протонадписи, нито изобразяват, нито означават това, което е открито в кавички в тракийското писмо декодирано. Третата част, която ще ми отнеме още 3 минути, е манипулиране на исторически документи. Това касае сборниците книги Тракийските послания и Тракийските хроники, в които, както споменах, има редица книги от свещените писания. Това е подхода. Смеси истината и святото с лъжата. Защото ако е само лъжа, много по-трудно ще хване в човешката душа. Тези книги са пълни с примеси на текстове от светите писания и фалшификати. Референции към оригиналните документи не се дават, години наред не се дават, само се твърди, че те са взети поради не знам какви причини, единствено от Стефан Гайд, от Ватиканската библиотека, от секретните й шкафове, и на базата на това нещо на него му е дадена възможността той да възстанови тракийският епископат. За тези, които не са запознати, може би трябва да спомена, Стефан и Цветан Гайд са основатели на Тракийската църква. Това е вероизповедание, което... Извинявам се, Цветан Гайд е основател на Тракийската църква, регистрирано вероизповедание. Към онзи момент Стефан Гайд вече беше покойник. На базата на документите, които сега ще разгледаме, те твърдят, че възстановяват Тракийски епископат и това го пише в устава на Тракийската църква. За възстановяването на Тракийския епископат, не за документите. Основен допълнителен манипулативен елемент, който те използват, е това, че са разкрили Библията на бесите, известна на българската общественост като Библия Бешой, която те твърдат, че е бухарската Библия на коптските християни. Това нещо Стефан Гайд доказва, като показва, че уж в Библията на бухарски коптски многократно се споменава за траки. Ние сме проверили както най-разпространената версия на бухарски, така и най-древното известно, най-древният известен ръкопис на бухарски, папирус Бодмер 3, който е датиран 3-4 век. Там не може да има фалшификация, там още няма разделение на църкви, там още няма никаква схизма, няма спорове относно същността на Бога, няма никакви къвги на този етап.
Там такива текстове също не съществуват. Нито в най-разпространените текстове, нито в този най-древен папирус относно Евангелието на Йоан. Такива текстове не съществуват. Това сме го потвърдили с един от най-добрите лингвисти в областта на коптския език, включително бухарски като негов диалект. За тези от вас, които са заинтересовани, мога да предложа неговото писмо. Втори пример на манипулирани исторически документи относно така наречените тракийски хроники е това. Извинявам се за грешката, тук има грешка, която трябва да се поправи. И специално книгата Арих, служеща за възстановяване на тракийския епископат. Референции за тази книга, която, ако е вярна, би била от изключително голямо значение, не са дадени. Единственото, което е дадено, е, че има референция към тази книга в писмо на папа Йоан VIII към българския цар Борис Михаил от декември 872 година. Не ми е известно каква е тази дързост да твърдиш такива неща и тази арогантност, защото всъщност това писмо, макар и трудно, може да се намери. То е публикувано в това издание на Каспар, монумента Germanica Historica, 7 том. В това писмо няма никаква референция към такива книги, нито се споменават такива факти. Нещо повече, трябва да си дадем сметка, че ако папа Йоан VIII имаше такава книга в своя арсенал, той многократно щеше да я използва, не в едно писмо, а той има много писма към цар Борис Михаил, за да го върне в лоното на Западната църква. В нито едно от неговите писма няма споменавания за такива документи. Не само в това, което е цитирано, в нито едно. Текста, който сме дали тук е на латински, този текст обаче има своя българоязичен превод от Института за българска история, който също даваме, няма такова споменаване. И третия пример, който искам да дам в това отношение, е относно тракийските послания и така наречения корпус Мелхиседекум, който се счита за ядката на възстановяването на тракийския епископат. Също така референции там няма. Откъде се е появил този корпус Мелхиседекум? Той е представен за набор от древни документи. Обаче, ако ние използваме интернет архива на интернет страници Wayback Machine, може да ви дадем адреса след това, не се вижда добре тук, и отидеме на сайта на Стефан Гайд от 2003 година, какво може да откриеме? Естествено, с малко повече ровене, че всъщност той е публикувал първото Мелхиседеково послание на своя сайт и ясно казва, че това е a modern day prophecy, съвременно пророчество. Текстът е абсолютно същият, макар и на английски, както в първото послание от Мелхиседеково от тракийските послания, и най-накрая има линк, срещнете автора, получателя на посланието, и снимката е на самия Стефан Гайд. Тоест, и има дата. Тоест, защо ги казваме тези неща? Защото нито в едно от твърденията в книгите Тракийското писмо декодирано, нито едно, нито по отношение на неолитните материали, нито по отношение на след това по-новите тракийски материали според стандартната датировка на тракийската цивилизация, нито връзката с бухарския език или свещените писания на Библията, нито историческите документи. В нито едно от тези неща няма истинна цялостност. Във всяко едно от тези неща се намират груби фалшификации, умишлени фалшификации и заблуда на читателя чрез тях. Сега някой ще попита, и това е съвсем естествен въпрос, защо? Защо се прави всичко това? Каква е целта? Защо се прави? Защо се прави всичко това? Братята Гайд
имат цел. Колкото по-големи и колкото по-гръмки са техните открития, толкова по-велики са самите те. Толкова по-велик е техния род. Те самите се представят за възстановители на древната вяра, за пазители на древно познание, както вече разбрахме, възстановители на тракийския епископат, запознаващи древните тайни на предхристиянското поклонение на Исус Христос, преди първи век, преди адвента на християнството, древните тайни на богомилите, древните тайни на, ако погледнете техните писания, на всички истински мистични общности, които познаваме и днес и които гаделичкат, улавят човека в неговото търсене за духовност. В този процес обаче се наблюдава и това, което виждате, една притеснителна мегаломания. Не само Цветан Гайд, в следно време вече говори за своя род, за Стефан I, граф Стефан I, Гайдарих и така нататък, негови предци, как неговите предци са били участници в освободителната война на Съединените щати, как са били сътрудници на Левски, сподвижници и така нататък. Последното може и да е вярно, нали? Да, всяко нещо, това е точно по този модел. Използват се истинни факти, може би, или такива, които не могат да се докажат и се замесват с нещо, което като цяло има определена доктрина. Самия Цветан Гайд се представя почти навсякъде като академик. Той няма никаква академична хабилитация. Единствената му връзка с възможността да се самонарече академик е, че е основал Академия Орфика. Просто в България законодателство не е предвидило, че някой почтен човек може да си учреди НПО, да го нарече академия и оттам нататък да се нарича академик. Още по-притеснително е, че след кончината на Стефан Гайдарски, вече познат като Стефан Гайд, това, което виждате, е неговата биография в английските Amazon Kindle версии на двете издадени на английски книги от поредицата Тракийското писмо декодирано. Там, между другото, е реферирано и, че Цветан Гайд е редактор и преводач. Онези, които познават Цветан Гайд, знаят, че той може би борави с английски език, но той не може да бъде преводач. Това е една повтаряща се манипулация навсякъде, във всяка сфера, в която се докосне. Но е много интересно как самият Цветан Гайд слага биография на своя брат, в който го отбелязва, посочва като доктор по богословие, което не е вярно. Доктор по философия, което не е вярно. Негово превъзходителство, дукс, граф Стефан Гайд Арих Хесе Монферат, върховен майстор на ордена на Мелхиседековите братя, патриарх на Тракийската църква и след кончената му светец. Да, Стефан Гайд, Гайдарски е посочен, нямам право кощунствено и да използвам думата помазан, посочен от брат си Цветан Гайдарски като светец, има своя иконография. Има места, където има икони на Стефан Гайд. Тази опасна мегаломания след това се приема и всъщност се приема като основа на едно реално поклонение. Гайд създават пантеон. Пантеон към починалия Стефан и в този пантеон влиза и живия Цветан. Както ще видим, той се представя като възродител и изпълнител на нова национална доктрина с претенции за монопол върху вярното тълкуване на историята, на културата, на вярата на българите, вярното тълкуване на нашия път напред. Базирайки се на артефактите, които видяхме са фалшифицирани. Да. Това е неговата основа. За да се случи това, всъщност е нужен монопол. Първо се започва с монопола върху това, което той нарича свещена история. Монопол върху свещената история, с нейната писменост, с нейната култура, с нейната вяра. За писмеността и за историята вече видяхме как е базирана на поредица от фалшификации. Само че за да се утвърди и да се внедри в съвременното възприятие, има нужда от нещо повече от писменост и от история. Има нужда от съпреживяване. Има нужда от съучастие, от това сам да участваш в това нещо. Има нужда от идентичност. И тази идентичност се постига по един много лукав и подмолен начин, многогодишен, в който на базата на вече фалшифицираните артефакти, на базата на вече манипулацията с съществуващ език, който обаче няма нищо общо с тракийския, на базата на това, което и Боряна представи, всъщност се създават форми на изкуството и се създава в случая един мащабен проект, който е фестивал Тракийски мистерии. Да, аз познавам фестивал Тракийски мистерии.
Аз съм един от създателите на фестивал Тракийски мистерии. Фалшифицирани език, артефакти, духовно наследство застават в основата на този фестивал и в спектаклите и формите му се използват напеви, се използват думи, продават се реплики на артефакти, базирани точно на онези фалшификации, които след малко ще видим защо са важни за Цветан Гайд и неговото близко обкръжение и неговите синове. Ето само няколко примера. Сега аз искам тук нещо да спомена, гледайки тези примери. Това е всъщност начин и хората, които отвътре подкрепят този култ, да бъдат да бъдат още по-силно, за съжаление не мога да намеря по-добра дума, от това опити или преизпани от тези фалшификации, защото когато нещо навлезе в толкова много сфери на твоя живот, а тук в тези възстановки участват само хора, които са част от Тракийската църква, когато нещо навлезе толкова много и толкова мащабно в множество сфери на твоя живот, ти не можеш въобще да го поставиш под съмнение. Мозъка на човека явно си намира някакви вратички, някакви пътища да заобиколи противоречия, ако те започнат да възникнат по отношение на достоверността на тази основа. И когато това се внедрява толкова мащабно навсякъде в твоя живот, ти си абсолютно неспособен да се осъзнаеш, че самата му основа е гнила. Да. Малко трябва да забързаме. Много набързо примери искам да дам. Извинявайте. Много набързо искам да дам примери. Втори пореден сезон в пещера Магурата се представя спектакъл Възкресението на Евридика, където се използват един от многото напеви е този, който Боряна посочи от един от фалшифицираните артефакти. Ан Ох, който по същия сгрешен модел и заради непознаване добре на бухарския език, всъщност се проповядва, споделя се с аудиторията и тя бива повикана също да изказва древни тракийски напеви за Древни тракийски напеви. великия нараняващ, великия лъжец, великия неправедник. Вместо това, което последователите на Гайд са подведени да мислят, че това е не лъжи, не наранявай, бъди винаги в правдата. Четвърти пореден сезон, фестивал Тракийски мистерии, един от основните спектакли е Мистерия на Тракийския Херос, където се използват напеви, думи, продават се артефакти с думи, включително от вече, както видяхме, манипулирания пръстен от Езерово и кьолменски надпис. В филмирането на тези събития се използват дори като субтитрират, виждате тези огнени букви, именно фалшифицираните сегменти се използват, за да бъдат оставени, да бъдат повтаряни като мантруване, като словесна форма, която да остане в съзнанието. Да може да подложиш на съмнение. Да, красиво е, но не е истинско. Вълнуващо е. И за участниците е вълнуващо, и много често и за гостите е вълнуващо, но не е истинско. Въпросът е, че това вълнуващо представяне на една вече подвеждаща доктрина дава достъп на академик Гайд до медии, дава достъп до преживяванията на широка аудитория, дава му достъп и възможност да подвежда общини, музеи, училища, образователни организации, млади хора, които да станат партньори, да участват в това нещо, да бъдат поканени в Академия Орфика да участват в нейните формати. Само да допълня нещо. Добре. Ако книгите биха прочели, да кажем, 0,5% от населението, на такива постановки биха отишли 5% от населението. Това е всъщност вече разпростриране, средство за разпростриране на тая лъжа все по-нашироко в обществото. Това иска да вметна. Да, фестивал Тракийски мистерии като формат отваря врати на знаковите места от нашата история. Античният театър, амфитеатъра в Пловдив, Старата митрополия в Несебър, площадката на Мавзолея в София, венеца на Нощ на музеите, тракийските култови комплекси в Свещари и в Поморие и така нататък, пещера Магурата, включително в партньорство с културни институти, с музеи, с общини. И медиите... това е също наша цел, всъщност, именно защото
почтен човек трудно би се усъмнил, че може да съществува такава фалшификация, такава безпардонна фалшификация. Всъщност тези обществени организации се доверяват и приемат и те да стават съучастници по този начин в пропагандирането на тази невярна култура. Затова е много важно да бъдат осветлени тези неща. И аз искам да кажа тук още нещо, което пропуснах в началото да кажа. Всъщност нашата научна общественост е предупреждавала обществото за тези нередности. Още след издаването на първите една-две книги на Стефан Гайд имало тук, аз не съм присъствала, имало тук пресконференция на редица наши траколози, които още тогава са казали, че това са недостоверни неща. Но това нещо заглъхва в миналото и аз предполагам, че като хора, които си имат достатъчно друга работа, те не са подновявали тези дискусии. За опасностите от настаняването на този култ и тая фалшива доктрина също така са говорили редица членове на Българската православна църква в миналото. Също така някакси се потапят, може би, поради това, че там няма платен пиар, там няма помощ от рекламодатели и така нататък, докато това нещо се пропагандира доста агресивно в интернет пространството и не само. Да, важното е и днес това, което искаме и да покажем, че медиите, общините, учрежденията, музеите, които дават трибуна на академик Гайд, на кардиналите Натанаил Гайд и Георги Гайд, или Натанаил Георгиев и Георги Георгиев, да представят своята лъжлива доктрина, неволно се участват. Се участват в разпространението и пропагандирането на техния бъдещ достъп до аудитория, защото те искат да печелят обществено, културно и политическо влияние. И по този начин медии, общини, музеи са въведени в заблуда, стават съучастници в разпространението на опасни за българската идентичност, за българското себесъзнание, за българското бъдеще, фалшификации и корисни манипулации. И в потенциално нарушение, между другото, защото те са и кардинали на... Да, знам, виждам, бавим се малко. Обаче това се развива 20 години. Достатъчно време можем да му дадем. Още 5 минути. Дайте ми още 5 минути. В потенциално нарушение на закона за вероизповеданията, в потенциално нарушение и на други закони, управляващите регистрираното вероизповедание Тракийската църква са в основата на създаване на мрежа от НПО-та. Едно от тях, например, медийно-социалния формат Политическа академия, се позиционира чрез политически анализи реално за бъдеща политическа дейност. Други НПО-та навлизат в най-различни сфери. Семейство, икуменически диалог, естествено религия, духовност, история, култура. Навсякъде някой от тримата е част от управлението. Навсякъде те тримата реално управляват. Нищо, че това са формално сдружения на свободни хора. Не са сдружения на свободни хора. След това тези НПО-та, като вече във втори сезон, започват да се сдружават с други НПО-та на съвсем външни хора. И понеже има много добра организация на хора, които сърдечно, искрено се влагат. Те мислят, че участват в една християнска църква. Те мислят, че влагат времето и парите си, и всичките си усилия и добрите си желания и копнежи. Те мислят, че ги влагат в нещо, което е наистина добро. И понеже те са по-активни, при едно сдружение от НПО-та, Цветан Гайд застава отпред на каузи за историческата ни идентичност, за автохтонната теза, а и такива, които вълнуват истински много широк кръг от хора. Чистота на храните, ГМО, икуменически диалог, медийна хигиена, свобода на словото. Да, това са темите, на които Цветан Гайд застава отпред като лидер на бъдещето на медийната хигиена и на свободата на словото. Само че в действителност, накрая всичко това води към едно пропагандиране на вече подменения патриотизъм, на онова, което е плода на всички тези фалшификации, които видяхме. Защо? Защото е нужно Цветан Гайд, а и неговите синове, като наследници, особено Натанаил Георгиев и Георги Георгиев, да бъдат позиционирани като лидерите на новата национална доктрина. На онези, които ще задават кое е вярно в българската култура, в българската вяра
истинна вяра като наследство в българския живот, включително политически. Само искам да допълня нещо тук. Естествено, такова твърдение е малко и налудничево, защото е много ясно, че е много трудно по този начин наистина ще се... Това, което исках да допълня, че разбира се едно такова опит за такова позициониране е малко налудничев, защото много трудно някой ще пробие в политическата ни действителност точно по този начин, особено ако няма гръб. Тези хора към момента гръб нямат. Както ще видите след малко, всичко е финансирано от излъганите. Но дори това да не се случи, всички тези инсинуации за политическо позициониране всъщност сплотяват общността отвътре. Те вменяват на всички тези хора, които са излъгани, усещането за съществена мисия, за мисия, която ще дефинира бъдещето на България като минимум. И така нататък. И всъщност дори това нещо да не се реализира като реалност, позиционирането в политическото пространство, има някакъв шанс, но според мен той е изключително малък. Всъщност това помага постоянно да се държи в една вътрешна мотивация и все по-голямо, все по-голяма индоктринация и усещане за вярност и посвещение на това, което се развива съжалявам, че трябва да го нарека по този начин. Аз съм била част от това нещо, този култ. Това според мен е важно да се знае, нали? Защото наистина звучи абсурдно такова нещо да може да навлезе реално в политическия живот, но кой знае, ние наблюдаваме и други странни неща в нашия политически живот. Но дори и това да не се случи, то държи ядката, силно центрирана и мотивирана към това, което нейният лидер говори, чрез тази вменена мисия. Да, всъщност ето как се инженира, построява се машина за обществено влияние. От една страна имаме потенциална заявка към политическия живот и силни тези за култура и общество и заявка към управлението на нашия живот, на живота на всички ни. А от друга страна имаме вече защитените с исторически извори, с открития, които видяхме, че са фалшификации, използвани за манипулация, но има основата за тази претенция. Претенция за уникалност, претенция за първенство, претенция за гаранция, че точно те са лидерите на онова, от което трябва, добре е за всички ни да се възроди отново култура, вяра, национална доктрина. Това обаче, да, съгласен съм с Боряна, това във времето се превръща в култ. Култ, който си има и свой жаргон. Методът Гайд, Българи и така нататък. Всичко се финансира, да, както и Боряна каза, за сега всичко се финансира от измамените. Има тук единици рекламодатели, разбира се, но всичко е финансирано от хората, които са вътре, включително чрез труд, освен чрез дарение. Да, има и продажба на артефакти. Има някаква търговска дейност, свързана с фестивал Тракийски мистерии, но тя е много малка на фона на другото. Защо говорим за култ? Защото именно в тази организация, тези, които вярват и влагат живота си, във времето там се установяват препоръчителни месечни десятъци. Препоръчителни десятъци, 1/10 от всичко, което в този свят ти създадеш. Парите Напомням преводите на ресурсите артефактите. Да, за това всъщност в преводите на артефактите го има акцента върху материалните приноси, който не случайно в християнското последование доста ясно, така и богословски, като апостолско наследство, е ясно, че в никакъв случай не може да бъде задължителен. Има препоръчителен труд, внушаване на тези приноси са една морална норма, но не в полза на правдата, а в полза на вече фалшифицираната доктрина. За съжаление, когато някой разбере за измамите, всъщност и се опита се да промени нещо дори. Понякога човек се опитва да промени нещо отвътре. Срещу него бива изсипвана една машина от лъжи, клевети, реален тормоз, включително в публичното пространство. Този модел, всъщност, вече така и като защита спрямо бъдещи изобличения на този култ и на това, което се опитва да направи като обществено и политическо лидерство бъдещо, не случайно самите Цветан Гайд,
Българи медия, която се управлява от неговите двама сина, и мрежата от НПО-та създават онлайн формати, в които всички са врагове, всички са агенти, включително протестантските вероизповедания, Българската православна църква в последно време си позволяват да използват директно и език на омразата, отново на база на манипулирани и модифицирани текстове, които им дават основание в Светото писание, в християнското наследство. Да, аз също така искам да спомена, че нашето семейство е обект на изключителен, като минимум, психологически тормоз през последната една година. Всички членове на нашето семейство. Независимо от това, аз смятам, че това, което правим, е абсолютно наша отговорност и наш дълг. И както казах и на самия господин Цветангайт, аз нямам какво да крия. Ти имаш какво да криеш. И мене няма от какво да ме е страх. Заради това сме и днес тук, заради това представяме тези данни. Подробни данни имаме публикувани в нашата нова книга. Тази книга има за цел в контекста на това, за което говорим днес. Тя има и много по-широка цел, но в контекста на това, за което говорим днес, тази книга има за цел да възвърне правилното позициониране на бухарски език пред българската общественост. Ние считаме за наш дълг, когато сме били, тук вече не са участници, но вярвали сме на една грешна идеология и грешна интерпретация на историята и разбереме как тя е грешна и колко хора може да подмами, да предложиме истината. Тоест, първата цел е да възвърне пред българската общественост правилното позициониране на бухарски език. Втората цел е да даде прочити на неолитни артефакти на базата на достоверен археологически материал, валидиран чрез протоиндоевропейски, който е наистина бил езика на творците на тези артефакти, с референции в редица научни публикации, в които няма компромис с достоверността. И в брошура към книгата също така обнародваме в детайл анализа, който днес вкратце предложихме по отношение на манипулациите в книгите на Стефан Гайт. Тоест, една цел на тази книга в контекста на това, за което говорим днес, е да върне откраднатото на тези, на които то принадлежи. Тракийски език, за съжаление или не за съжаление, няма нищо общо с бухарския. Чрез тази книга ние връщаме бухарски език в мисълта на българската общественост, там където той принадлежи. На православната църква на коптските християни. И показваме защо този език наистина е много силен и много красив. Но той не е наше наследство. Той е наше наследство единствено до толкова, доколкото е възникнал с адвента на християнството. И ако ние имаме християнска принадлежност, по този начин естествено имаме асоциация с него, както с всичко, което е християнско наследство, но до там. По същия начин ние връщаме истинността на това какво потенциално могат да означават тези артефакти, които биват откраднати и завлечени с цел включително пропагандиране на една фалшива доктрина, включително пропагандиране на чисто корисни цели чрез тази доктрина. Благодаря ви за вниманието и сега имаме 10-15 минути за въпроси. Заповядайте. От актуално един въпрос: с това разследване сигнализирали ли сте институции в държавата? За това разследване е сигнализирана Българската православна църква, сигнализирана е също така Коптската православна църква на първо ниво от папата на Коптската православна църква. Ще си позволя да отговоря. Да, сигнализирани са и официални институции, но към момента нямаме право да разкрием. Предпочитаме да не разкрием точно кой и как, но да, естествено, че са сигнализирани. Ние нямаме право да оставим потенциалния ефект от закононарушенията да бъдат оставени без известяване. Последователните действия вече са в ръцете на съответните институции.
ДАНС сред тези институции ли? Не може да Не коментирам. можем да коментираме. Искам само обаче в тая връзка да спомена по повод на тормоза, който беше и продължава и до ден днешен към нашето семейство и не само към нашето семейство, към всички, които преди около 1 година твърдо заявихме несъгласие, към господата Цветан Гайд, Натаниил Гайд и Георги Гайд. Ние предоставихме през пролета нотариални покани да спрат с клеветите, лъжите си и тормоза. Отговор на тези нотариални покани нямаше. Не, отговор имаше. На мен ми отговориха, че са се позабавлявали с моите писания. Това е маниера, между другото, това, което Боряна го спомена. Всичко минава. Никой няма да погледне. Има една арогантност и едно презрение към всичко, което не остава в тесните граници. Но се надявам, че да, нещо, когато е родено в лъжа, то се защитава чрез лъжи, но и след днешния ден и занапред има начин това да бъде развенчано, за да спрем това съучастие, в това да се дава територия на тази манипулация. Ако няма други въпроси, може да закрием днешната пресконференция. Ние ще сме на разположение, ако по-късно решите, че има още точки за доизясняване или нужда от допълнителни материали. Още веднъж ви благодарим за това, че ни уважихте. Благодарим ви. Хубав ден. Хубав ден.